Отначало казахме, дървото расте, за да може да стигне до гарантирано слънце. Чак след това то почва да зарежда плодове, защото когато зареди много плодове, дървото ви казах, че може да спре да расте. То, както хората, нали, знаете, че за да си изхраня детенцето, и не само да го изхранят, защото сега храна има навсякъде, ама майката, примерно, за да си отгледа детенцето, тя зарязва работа, зарязва бизнес, нали, тя може да е била много успешна бизнес дама. Или какво си, въвеждат промени в живота си, за да могат да подрастят малко. По същия начин и дървото, нали, то, за да може да си подрасте плодовете, то дава всичко, защото плодовете са негови, в плодовете вътре семката са неговите дечица и от семката неговите дечица ще израснат, то дава мило и драго, за да може да отхрани плода, но пък спира да расте. Да. Това нещо балансирате как? При младо дърво, което е предразположено към силен растеж, както казахме, за да стигне до гарантирано слънце, вие трябва да отклонявате клоните настрани и с връзване, и с резидва. Така ще ускорите встъпването в плододаването с 1 до 3 години по-рано. Можете, благодарение на това, че връзвате дървото, да встъпи в 1-3 години по-рано. Нали разбрахте? Да. Другия прием, дет съм го направил горе-долу на слука, се нарича просветляване на короната. Защото вие като сте направили просветляване на короната, всяко клонче ще бъде много по-добре огрято от слънцето, респективно повече има шансове да зареди плодни пъпки. Защото почти винаги за плододаване, за качествен плод, дървото иска хубаво слънце, нали? По тая причина, вие сигурно знаете, че ореха, като искате големия, тук да сте виждали много орехи натрупани, те са винаги в чадъра периферията плода. Нали знаете, е така? Така че, вие трябва да осъществявате и просветляване, за да имате по-ниско плод. Ето още една причина да имате и резидба. Че дори ще ускорите плододаването с резидба, ама ако е правилна, да е на принципа на просветляване и пренасочване, а не на принципа съкръщение. Има хора, които казват, нали, аз това обяснявам, аз искам дърветата да са ми само на височина, докъдето стигам. Но не се реже така, за да са на височина. Защо? Защото казах, от точно там, където е пресякал, оттам ще тръгне нагоре да расте и за следващата година ще получи нова височина, даже може и по-голяма. И той всяка година минава, все едно подрязва, аз им казвам, все едно поддържа жив плет. Викам, това не е жив плет, това е овошка, нали? Което е съвсем различно от формиране на жив плет. Аре, когато си за жив плет, тогава, нали, давай всичките на една височина, за да бъде красиво. Но на всичкото отгоре, знаете, живия плет трябва поне 3 пъти лято да го минете, за да си е всичко 6 подръб. Тъй, че такава резизба няма. Това го запомнете. Ето, казахме, тук сме пренасочили, оставили сме един връх доминант. Тук, за да не се конкурират с него, за да не се получава ефекта на състезанието, защото това е пък ефекта на гората. Много хора не знаят, че и паралелните клони в едно и също дърво изпадат в ненормална конкуренция по същата причина, че те са свикнали, щом нещо ги засенчва, ние ще растем. И те е така. За да избегнете този процес, за да не ви бяга дървото горе, това развеждане на короната, привързване, отваряне, го правите механично с едни леки. Примерно долу една бутилка от минерална вода за тежест, като е меко клонче, една хлабава връвка е така да му отклони авила. Айде без конкуриране. И вече разбивате това състезание нагоре за метла. Разбрахте ли го как се прави? Но при всяко положение връх, не правите, нали така, не гуща това връх, махам го, нали, дразним. Добре, ако сме го направили това вече, какво правим? То ще се инициира. Добре. Друго, така наречената обрастваща дървесина. Да. Много важно нещо. Освен просветляването, което е много важно, запомнете, да правите много сериозно различие между така наречените пичове. Нали, пиче е това. Да правите много сериозна разлика между така наречените пичове и всичките други слаби клончета, които се наричат обрастваща дървесина. Докато пичовете почти всичките се чистят, така наречените слаби клончета, знам се какви клончета, плодни клончета, не се пипат, тук така, без да таковате. По-добре ги оставите, като не разбирате. Нали, аз обяснявам като за някакви такова. Не се пипат, защото по тях ще имате плоти на по-желани точки. Нали. По-близки до уста, по-наниско ще имате плод. Само пичовете, които искат да тръгнат да се състезават с върха. Мога ли да питам? Само да довършим. Да. За пичовете запомнете, зимната борба с пичовете,
добречена кауза, кажи речи. Най-добрата борба с пичовете се прави в края на юни, се махат от дъно, но в края на юни и след това през лято нямат време да израстат новите и така насетне. Но, още една подробност, освен махането на пичове. Наричам го горно оголване за по-лесно разбираемо. На този клон ще го направя, за да е по-нагледно. Какво ще рече горно оголване? Хората, влюбени в чешовидната корона, отново освен при Праскова говоря, там случай е друг, хората, влюбени в чешовидната корона, казват, аз в средата не искам да има нищо, махам тук, нали, всичко, което, нали, те им казали, всичко, което сочи навътре се реже. И той прави това. Отгоре всичко, отдолу може да остава нещо, но отгоре всичко изряза. Какво следва? Какво следва? Обяснявам. Даже няма и връх. Цяло лято, особено това, ако е на юг, на югозапад, слънцето дъни е тук. От тази страна всичко умира от горна говоря. Слънцето го изпържва, тук ще го оголя, за да се вижда, нали, визуално какво се случва. Тази горната страна всичко умира. Защо? Защото дървото не е толкова просто и в летните месеци води соковете само тук отдолу на сянка, така. Клона е жив, но некрозира 30-50% от клона. Напуква се, ама то е мъртво. Това следва след това оголване отгоре. Това следва. И като некрозира тая част от клона, после се появяват и гъбки и човека вика, отива в агроаптеката, дай ми нещо за гъби. Те, нали, на този принцип, примерно прекалил съм с алкохола, дай ми нещо за изтрезняване. И тук, нали, гъбите са следствие на неправилна резидба, но той отива на агро, не си казва, малекъв съм бунак, направих лоша резидба, отива и казва, дай ми нещо за гъби. Аз имам такъв случай в Петричкия край, едно момче, при което правихме обучение, то там лято е 40 градуса, той тук тай си 40 градуса сигурно лято съде. Особено последните години. И той всичките му дървета направени на хоризонтални. Нали, изчистено, няма в средата нищо. И първо ми праща снимки по той, после отидохме при него, че имахме мероприятие. Аз че не извършвам индивидуални услуги, но там направихме обучително мероприятие. Цялата ябълкова градина съсипана от такава резидба на чаша. И тук всичко. И той, нали, вика, тук ходих в агроаптеката, разправих се пръсти, а ги миналата година не помага. Викам, ти човек на някой умрял, какво да му помогне вече? Викам, тук 50% от клона умрял, какво да му помагаш, нали? Той не може да фръкне да се съживи и да го залее наново, нали? Не става, клона е повреден, нека да е 30% от сечението, нека да е 50% от сечението на клона, но това е повреда, щета, която не може да е преодолее, нали? И това всичко догоре следващите години, тук слънцето продължава, как да го, защото те всяка година режат. Викам, не мога да преодолее това. То клон трябва да се премахне. Защитата от това нещо, за да не се случва, сигурно повече от 30 см да не оставате оголени, нали сега тук там е нещо, ще штракнете. Ама тук като са много, ще штракнете това, па други ще ги оставите. Тоест да имате така наречената обрастваща дървесина. И това го запомнете, че по протежението на всеки клон вие трябва да си къткате така наречената обрастваща дървесина. А силните пичове само юни месец края. Запомнихте ли го това нещо? Тък. Но сега няма да режеме пичове. Някои от тях могат да се махнат, тъй като са цяла гора и сега трябва да махнеш. Но сега ще махнеш най-много една трета. А лятото основно. Всичките ли трябва да ги махнем? Пак не е добре всичките. Особено ако дървото ви е много. Но две то според дървото. Друго, оценка каква резидба да направите, защото сме на тема на резидба и ще спра с резидбата, че малко е шодис. На това голямо дърво не ще покажа. Как се започва една резидба също е много важно. Казахме, че най-лошият резач е или който нито един отрез не е направил, или който повече отколко трябва отрез е направил. Това запомнихте ли? Оценката каква резидба трябва да направим започва преди първия отрез с оглед. Какво ще рече? Обяснявам. На едно дърво, което е слабо растящо, как ще се разбере, че е слабо растящо? Годишните му прирасти всичките са незначителни. Незначителни са тия крайни клончета, те са в граница на 1 см до 2 см. Това е слабо растящо дърво. Средно растящо дърво е с такива пичове или с по-силни, разбира се. Средно растящо дърво. Много силно растящо дърво е с безброй пичове, което е търпяло резидба, което е младо, което има много силни клони.
Последните приръсти са едни прави пръти, почти всички ги познават. Което дърво има много пръти, така като го погледнете сега без листа, то е силно растящо дърво. И така запомнете. След този оглед, който до сега го обяснявах, на едно силно растящо дърво, с много пичове и с много големи приръсти, вие трябва да направите каква резидба сега? Слаба резидба. Парадокс. Защо? Обратно на логика. Защо? Защото ако направите силна резидба, то е било миналата година силно растящо, още по-силна. Защо ще се получи така? Това е атавистичната способност на дървото да възстанови щетите. Ти си повредил силно дърво, значи то силно ще откликне на твоята повреда. Разбрахте ли? Нали, резидбата я приемаме за повреда от коня. Така че силно растящото дърво, вие сега ще премахнете и какво се касае за слаба резидба, за средна резидба и сега ще обясня. Слаба резидба на едно дърво е най-много 20% от клоновата маса да бъде на земята. Това е една пета, примерно. Казвам ви го ориентировъчно, представете си го следното. Имате 5 такива клона, вие сте свалили само единия. Имате 5 такива клона пича, вие сте свалили само единия. Разбрахте ли? Една пета от клоните, като са на земята, това е слаба резидба. 30% от клоните, една трета от клоновата маса на земята, нали, 2/3 са ви останали горе, една трета ви е долу. Това е средна резидба, нормална, умерена, регулярна и така насетте, когато дървото ви е в умерен растеж и обоздаемо, не е с тия безкрайните пичове. На такова дърво се прилага средна резидба. Слаба резидба, дето ви казах, на най-силното дърво се прави под 20%, а пък силна резидба се прави най-лесно за запомнене слабо растящи дървета или ново посадено дърво, сега сте си окупили от разсадника есента, пролета. Защо ново посаденото се приема за слабо растящо? По цели две причини. Първо, то няма образуван корен. Второ, то е на обикновено сега подложките са слабо растящи, бавно растящи, нали? Те са такива специализирани за тия стандартизираните овощни градини, дето почти като лозе, като войници застроени, но маломерни дървета. Не са като тия дивите подложки. Затова новопосадено дърво се приема за слабо растящо. И за ваша изненада, колкото и дълго да сте си окупили новопосаденото дърво, за ваша изненада най-добре е поне през средата да го прережете това новопосадено дърво. Нали, някой ще каже, що за идиотия и такова. Нали? Въобще не е идиотия. Ще го стимулирате да расте. Защото той, казах, се приема за слабо растящо. Като расте силно, ще можете и по-бързо да оформите корона и всичко 6. Как се оформя корона? Като тръгне да изкарва наново, оставяте само един, защото те ще изкарат няколко пъти. Оставяте само една да расте силно. После я съкръщавате, ако лято се поли, тури полива, съкръщавате я, като отмине там 50 см приръст, съкръщавате я, тя ще бъде стимулирана да прави така наречените скелетни клони. Още същата година. И вие още първата година може да си направите една много хубава за първия етаж формировка на дървото, благодарение на това, че първо сте прерязали, второ лято сте съкратили. И то говорим за ранно лято. Това е още юни месец. Какво разстояние е добре да се направи първия етаж? По ваша преценка, нискостеблените формировки са от 50 см нагоре. Средните са от 80 см нагоре. Така че вие ще прецените. Вие ще прецените. Но имайте предвид, че въобще не било да се притеснявате на посадено дръвче да го прережете от него. Въобще не било ще му се отрази много добре. Виждал съм не едно и две и много дървета, които първата година уж големи като пръти, както са ги засадили, така са останали. Знаете ли, що се получава това? Не знам дали сте имали такъв случай при вас. Айде, тук е по-плодородно, но има такива, нали? Първата година не расте. Така си. Един път подложката му не подхожда на тази почва, защото трябва да се правят анализи на почви, там агрономски достижения и така насетне. Друго, много от големите дървета, деца по 2-3 метра високи, хората не знаят, че те са, или се досетят като им кажа, те са изкуствено форсирани в разсадника с всякаква химия. Освен, че поливачката върви непрекъснато, и непрекъснато се влива химия, това дърво, новозакупено, което е един прът, то е израсло обаче по изкуствен, по фалшив, по ментен начин. То не е израснало по природен начин, за да е дебело като палеца ми нагоре, ами то е форсирано. И такова едно форсирано дърво, коренът му въобще не е адекватен за такава голяма корона. Следващата година такава голяма корона корена не може да захрани вече.
Така се получава, защото то вече е откопано, местено, така. И колапс. Получава се някакъв колапс. Нагоре много пъпки, много разтежни точки, по-долу няма хубав корен, не произвежда, не се вкоренява хубаво. Зависи каква е почвата там, нали дед казах. Да, реже. Няма значение, то си генерира нов, то нали си има защитни. Все едно коне е минал и го изгризал. То ще си генерира нов, просто ще запазите едно нагоре. Но фиданката е сега. Е така, пример. Приемаме, че това е корена. Тук това е фиданката. Има 3-4 клончета насам и натам. Така. Реже тук. Да. Под разклонението, да. Супер. Да бе, ако ви расте слабо дръвчето, под разклонението режете да изкарва нов връх. Просто ще запазите само един, силен, нали? И той, отначало ги оставяте всичките, но става дума като отминат 30-40 см, оставяте само един. То един, като отмине 50 см, примерно при най-много 60, резвате му върха и като му резнете върха, по-стимулиран от него пък да излизат клоните. Тогава излизат клоните. Да. Но всичкото това са пролетни операции до юни месец. Нали? Първо, че сега се реже и после до юни. Може да отрежем Да. Това е по правилото, дето ви казах. Миналата година, ако е растяло слабо, задължително го прерязвате. Да, и силна резидба се касае за около 50%, нали, говорихме там по процента. Силна резидба на едно младо дърво е такова, нали, образно. Точно 50%, нали, да се штракне през средата. Пръст и готово. Силна резидба. Разбрахте ли? И разбира се, после ще запазите, няма да оставите цялата метла, която ще покара, ами ще си запазите един клон да върви нагоре. Разбрахте, нали? Миналата година е резнато, 3 са избили преди, сега едно оставяме централно да е. Може, двете от тях можете и тях, но пак зависи как е формирано точно, дали ви вършат някаква работа. 3 избиха високо. Друго нещо за формирането на клоните е важно, че сега съм се сетил. Дори да има етажност, имайте предвид, дори да има етажност, по-добре е във височина да се разминат и клоните, да не са от една и съща точка. Това не е задължително, но е за предпочитане. Какво ще рече? Че дори първи етаж да го наречете този, нека да са с няколко пъпки разминати с 15 см във височина, единия клон тук, единия клон тук. Тоест, ако имате избор, няма да оставяте първия етаж от една точка да излизат 3, а да бъдат през някакъв стъпаловиден отстъп. Разбрахте ли го това? Да. Това е много важно. Защо? Защото, тук евентуално ще го видите дори визуално, когато са близки до една растежна точка, с нарастването на този и на този клон, тук се засрещат двата клона и ще започне недобро зарастване и един от двата клона ще се отчепи след години. От тежък плод, от сняг. Странното и поразителното е, че когато са на една и съща височина, тук изпадат в едно неприятно несрастване. Какво ще рече несрастване? Когато клоните са с остър ъгъл, става тук в средата едно място, където не срастват, нали, който повече се занимава, знае, остри ъгъл, че се разцепват. Борбата с този остри ъгъл става по няколко начина. Докато са млади се привързва на така, нали, така да се отклони малко навънка. Нали. И сега може, докато е младо, така да се превърже. Да се промени ъгъла, да е по-близък до около 45 градуса. Хубаво е да е около 45 градуса, но не е задължително. Но под 30 градуса е остър ъгъл. Когато е под 30 градуса, вие го привържете, за да се отвори. Друго, ако вие постижимо в съответната ситуация, която имате, по-добре е клоните да се разминават във височина. Тоест, това да не е на тая височина, нека това да е така. Друго, ако искате някоя клонче да настигне, другите да го ползвате за скелетен клон, задължително му правите силно съкращение. Какво ще рече? Решаваме, че това искаме да го ползваме за етаж. Задължително му правите силно съкращение, защото той като му е направено силно съкращение, ще бъде стимулиран по-силно да расте. Тия другите не им правите силно съкращение, те няма да бъдат стимулирани да растат. Разбрахте ли го това нещо? И тук има още един прием, нали, един надрез. Този надрез, сега само схематично ще ви го покажа. Една месечинка се изрязва над клончето. Това е най-добре да се направи април месец, не сега. И там с овощарска замазка се изрязва се една месечинка, сигурно поне 4 мм широка и тъй насетне, 3-4 мм. Не само кората се сваля, ами дори част от дървесината. С остро ножче
И тук тъй се запечатва с овощарска замазка, така като е кръцнато се стимулира тук по-силно да расте. Това е да инициирате засилване на клон. Тук после ще се зарасне, даже още същата година, но за първия месец, говориме, вие сте го направили това април, за май месец и началото на юни тук ще бъде стимулирано да се засили. Разбрахте ли? Да. Това е когато искате да засилите някоя клонче. Може ли да питам нещо? Да. Когато има две пъпки, излезнат две клончета съседни едно до друго, едното най-вероятно се премахва. По-добре е да се премахне. Да. По-добре е да се премахне. А вертикално срязано кората. Виждал съм такива. Надлежно нацепване е така. Не. Е така. Както си е дървото, тук минаваш с нож. Ами, Нищо не правиш. Просто минаваш с нож. това за пример, при череща съм го чул, интересно, че при черешата и при вишната някакси има и никак хоризонтални жилки отвънка, те даже някой път се виждат и те пречат на нарастването на дървото. И някои дървета наистина изключително се стимулира растежа им. Самата им кора играе роля на броня и им пречи да нарастват. И наистина има логика за такова, и то говорим за леко порване, нали? От 2-3 страни. Има логика за леко порване, за да... Аз не съм го прилагал за цяло дърво, но има логика и специално за череша съм чувал, че... Когато се интересувам от точно единствено. Си има градина. Но това са... И идваше човек и ги правиш тези неща. Да. И на моите дървета Стимулира- има такива вертикални. Стимулира се И нарастването. винаги съм се чудил, викам, бе, Да. това е зорлен да си Но наредиш това дърво. са... Беше един много старо вещар. Другото, което аз правя, е когато се прави присадка на сравнително тънко клонче, значи под дебелина на молив е сравнително тънко клонче. Сега тук ще го приеме под дебелина на молив и говорим за сравнително тънко клонче. Когато правите присадка на такова клонче, много голямо предимство е на него от 2-3 страни да му направите такива нарези. Пак в месец. Полумесец. Не, това е надлъжно разцепване. Аха, по дължина. Надлъжно разцепване. Слагате тук калемчето, нали? Слагате калемчето. Благодарение на това, че тук е разцепено, това сравнително тънко клонче, още същата година набъбва и тук всичко става 6. Много често се получава, говоря под дебелина, казах на молив, много често се получава, нагоре присадката е много дебела, а това изостава. Защо изостава? Защото то е частично вдървесинено вече. То е частично вдървесинено. И затова специално аз го използвам и съм доволен. На клонче под дебелина на молив да има... И това ти говоря на обособено дърво. Ако вземеш едно съвсем фиданка, няма какво да я цепиш. Тя не е вдървесинена. Но ако говорим за едно обособено дърво, този клон вече се е вдървесинил, нищо че е тънък. Така че, като правите присадка, по-добре е да му цепнете поне от две страни кората. Разбрахте ли? Това са нюанси, не са задължителни. Иначе присадката пак ви се хваща, пак се развива, но... Така, друго, обяснявам. Изток, запад, север, юг. Там, ляво, дясно, горе-долу. Не е решаващо къде ще сложите калема. Нали? Някой пита, има някакво значение, но не е решаващо. Трябва просто да знаете, че двете неща, едното горе-долу за съответната година да сте му осигурили слънце просветна калема и да е, отново повтарям, или по вертикалната ос сложен, или по главните оси на скелетни клони, но близо до оста, а не в периферията. Не тук, не тук, тук. Разбрахте ли? До максимум 10 см от разклонението му. Вие да го монтирате, за да бъде близо до тази ос, за да може да разчитате, че то се направи собствена коронка, която и след години ще остане, за да си го имате този сорт. Разбрахте ли? А ако го сложите в периферията, ще го загубите този сорт почти гарантирано. Дори ще ви се хване калема. Друго, за присаждането, не за резидбата. До сега говорих за резидби. Те са някой път много близко свързани с присаждането, някой път много далеч. И така, ако тук сложите калемче, каква резидба ще сте направили? Слаба. Значи калемчето ви ще очаквате следващата година да ви порасне едва. Ако тук сте направили калемче, ще ви расте средно. Ако тук сте сложили, ще ви расте най-силно. По принципа, че сте направили преди малко голяма резидба. Разбрахте ли? От цялото дърво най-силно ще расте, като срежете тук и сложите един калем или два,
Най-силно ще расте защо? Защото вие на цялото дръвче сте направили драстична резидва. И следващата година ще ви посторея. А удачно ли е, ако отрежеме долу, да сложим 2 или 3 отделни сорта? Да, може. Сега ще обясня. В една точка 2 или 3 сорта е по-неправилно. Ако имате възможност, направете това. Един сорт, 2 сорта, 3 сорта, за да са на отделни клони. Говоря и на отделна височина. Когато са на една точка, след време може да се разцепи. Това е проблем. По-трудно се сраства. Иначе има, между другото, и това е малко го говоря, нали, както се казва, без да съм бил сред природа и да съм виждал. Има круши, почти на височината на този дъб, където са му първите разклонения шладисани, които са дебели почти колкото този дъб. Едно време са ги присаждали на високо, защото животните да не ги унищожат. Защото е имало много животни. По едно време, вие знаете, сори, тук не е имало една тревичка, едно храстче, всичко е избризано, избръснало. И затова са присаждали на 2 метра височина и нагоре. Има такива многовековни круши с обиколка на ствола почти 3 метра, които по 2 клона нагоре растат като ненормални и излитат нагоре. Друга причина, тъй че има и такива варианти. Друга причина обаче, за да не се пресаждат на една точка е какво? Че те винаги са в това растежно съревнование и да бягат в небето. А сега мечтата и не е само мечтата, наистина човек вече не се катери. Имам един много странен случай от снощи, един ангел спасител ма спаси. Потъмно се бях качил на една виляма масловка, тук от нея ви нося калеми. Тръгвам назад да падам, че в тъмното, точно като съм места, съм се хванал за някакъв сух клон. Ма то тъмно, аз в едната ръка държа клоните и се хващам за някакъв сух клон и точно като се премествам и той се откъртва. И аз тръгвам назаде, отново неприятно, от някаква височина около 2 метра тръгвам назаде и викам сега стана, че с едната ръка по някакъв начин се хванах за някакви клони и така направи ангела хранителя, че да се превърте и да стъпя на крака. Всичко стана толкова бързо, че нямах никакво време за нищо, но стъпих на крака, все едно и така съм се скочил, а беше конфузно. Високото катерене, то е опасно за здравето. Защо? Защото съвременните хора не са като едно време да са постоянно по гората, да са постоянно по дъгоза. Те нямат кондиция, брате. Дори да са по катери, той трепери е така, не го слушат крака, ръце, това. Няма баланс. И това аз, въпреки че обичам да се катеря, въпреки че слагам калеми на високо да стимулирам моите деца да се катерят, все пак съм в такъв етап от живота, де тия малки дечица, не препоръчвам много по височините да се действа, защото си е опасно и за живота и за здравето. Пример, с нощи по тъмно ма спаси ангел хранител, нали? Да съм тук и всичко да е наред, нали? Да не съм някакъв повреден. Тръгнах назад да падам по много неприятен начин. А зад мен нямаше нищо. Моля? Свещичка запалил? Още не съм запалил. Нищо, днес сме направили. Така, как се лекува това? Защото някой си казва, как се лекува това? Ами ти трябва да прережеш до нова растежна точка по-ниска, за да го излекуваш това. Няма лекуване това. Нали? Лекуването на това нещо е премахване. Тоест, силно повреден клон, вие го премахвате до растежна точка, къде ще израсне много необременено. Ако е по стъблото, допълнително там, нали, се преценява. Като лечението, освен някакво дялкане и замазване с овощарска замазка или еди какво си. Защото аз имам случай с ябълка. Другото е, аз го споменах няколко пъти при моите обяснения, само единствено силният растеж може да възстанови дървото. Силният растеж може да бъде иницииран един път със сравнително силна резидва, но после и през лято обязателно, нали, торенета, поливането, така насетне, да може и през лято да има силна вегетация. Единствено силната вегетация може до някаква степен да възстанови едно повредено дърво. Иначе без силна вегетация ще наделеят вредителите и нищо няма да стане. Показвам ви за една секунда